Защо това на земята? Математика да видим какво се случва. Нали? Така, обвърнаното еднорог мече. И така ще да видиш. Тъм. Вълнато еднорог мече. Около вас някъде има еднорог мече, който е обладан от дух. И може да го намерите някой от вас. Някой от вас. Може би към гората, може би към така. Еми ще проверим към там. Окей. Настройте въздух. Там няма къде, бе? Никъде го няма. Я как да прочита? Те казах, може или към там, или към там. Аз отидах към там и нищо няма. Просто нищо. Така ще прочита там и ще ходя. Значи ще ходя към там. Мале, много ме е страх. Да, ходя към там. Здрасте! Нали, там беше еднорока към гората и искам да прочета още